Усещаш ли се по-продуктивна, откакто използваш FM център? Да, най-малкото, което мога да направя е с едно 5-минутно действие да уведомя абсолютно всички жители, обитатели, наематели на една сграда, които са ми предоставили контактите си в имейл за нещо, което е важно. Не ми е необходимо да звъня, да разпечатвам съобщения, които да разлепям. Да, ако имам тази възможност или служител има възможност, ще го направи веднага, но бележката „асансьора не работи“ в крайна сметка залепена на вратата на асансьора, тя си остава там и само който мине покрай нея ще я види. Докато с едно такова съобщение всички живущи, обитаващи сградата ще разберат, че асансьора не работи. Ти спомена уведомяването колко време ти пести, нали, че 5 минутки можеш Да. вече да. Колко ти струваше като време преди същото занимание? Ами, да кажем, че то отваряше едно уведомяване, да речеме, ако кажем, че за 5 минути разпечатваме бележката, разлепяме я, това водеше след себе си лавинообразно звънене по телефона с въпроси: докога няма да има, примерно, връщаме се на стария пример, докога няма да работи асансьора, защо не работи, какво му е повредено. И да речем в една сграда от 100 апартамента, ако 10 ти звъннат, и на всеки отделиш по 10 минути, в крайна сметка половината работен ден е отишъл.